си. Си играем с кучето или ще снимаме? Няма, снимаме, снимаме. Извинявай, ама той надушва храната, Орлина. Защото съм гладен, изобщо... Един нож само, не сте ми сложили нож. Някой, да. Може ли един нож да ни донесете? Защо няма нож, Орлина? Нали ти помагаш за подреждането на масата, само вилица? Е, не, аз снимам, сега ще помагам и за подреждането на масата. Не, не мисля, че да не бива в твоето секунди, село. Да, сега, не. Да не бива в твоето село да се яде без нож. По принцип да, ето нали? Заповядай, да. В смисъл, ние не сме толкова претенциозни като... Да. Еми да, също не съм претенциозен, но е, виждам, има, виждам. Нали, виждам, има виждам. Нали етикети, които трябва да се спазват. Mm-hmm, и да, това ясно. Е за хората. Да, да. Все пак уважение към тях, Орлин. А, добре, сега днес какво? Бяло грозде също. Бяло грозде. Аз съм взел бяло грозде, нали тук да има... Ами аз казах да не слагат бяло грозде. Що? Еми не знам. Твое решение? Да. Да не се бият цветовете? Да. Добре, ай. Съгласявам се. Ама и разбираш вече цветовете да не се бият. Е, ми вече колко видеа имаме с това? 30, ние направихме 30, това е 31. 31 ли е? 31. Супер. Така, да, ние... то аз и без това станах такъв кулинарен оператор е, вече. Еми малко да. Ама аз мисля, че това последно сега за... за храна снимаме. Дай от другите клипове да започнем от залата. Аз се върнах в фитнес залата, спрях кросфита, мисля, че не е моето кросфит. Мисъл, ми, нормално? Не, смисъл, хубаво е много, ама много отслабвам. Преса, вени по корема, някакви такива неща, които не знам, не е моето. Аз обичам малко по-друг тип физика. Казвай кога започваме да снимаме. А ние снимаме, брат. А, сега снимаме влога? Да. Еми добре, да, значи... Воздуха ли се? Значи... Ема не, значи ти трябваше да ме предупредиш, нали, за да кажем какво, да, какво снимаме сега. Добре, сега започвам. И сега ще го кажем, да. Добре, ще изрежеш всичко това, което не, ти говорихме. Не, това ще нарежем. Добре, сега започваме. Ами не, ще мога да ви чакам всеки път. Еми нещото говорим нещата, които... Защото вече ми се бъркаш и в монтажа, както се виждам. Малко да, особено сега от фитнеса. Добре, понеже предишния епизод от нашите влогове снимахме как не консумирам месо и ориз. Нали така? Точно така. А сега искаме да покажем, че аз консумирам месо и ориз, само че в под формата на чушки пълнени с кайма и ориз. Ела, Орлине, сега. За да видиш. Само по този начин ям месо и ориз, между другото. Но, не, как да а и мисля, че и сега е сезона... Кисло мляко, ли? Да, кисло мляко, задължително. Да, кисло мляко, извиня. Да. Абе, ти що говориш така? По принцип, що говориш така? Не знаеш ли, че се казва мляко? Що мляко? Казва се мляко. Мляко? Еми да, смисъл... Ма, по принцип, къде не... си чул по телевизията да се казва мляко? Телевизия не гледам, само добре. YouTube. Не бе, защото странна работа, колко вече снимаме с теб, но ела. Ето, даже те са още топли, до сега съм ги готвил. Не, до всички. Нали видя колко време? Да. Да. Е, нахапнем нещо и аз тук нормално. Нали? Че му мориш диня, домати с чушки. Сега мисля, че е сезона на това хранене. И всеки един човек, който се стреми да се храни балансирано, трябва да консумира, според мен, разбира се и моите разбиране, трябва да консумира храната, която ни е заложено генетично на нашето тяло. Не да се изпробват всякакви видове диети. Сега ние първо трябва да започнем да обясняваме, че всяка една диета, тя няма за цел човек да отслабне. Аз не зная защо хората мислят, че диетите са направени за хората, за да свалят определено количество килограми. Такова нещо не съществува. Всяка една диета, която е измислена, тя е за лечение. Тя се прилага, за да се лекува даден човек от даден вид заболяване. Това, че той отслабва, е функция на тялото. Да, защото не... калории вече глупости. Да, но то е за да отслабне самия човек от даден вид заболяване. Единственият вариант, в който може да отслабнем качествено, за да изхвърлим токсини от нашето тяло и да може да се чувстваме добре, когато се храним балансирано.
хората правят една много... Неразделна диета, а балансирано. Балансирано. Ами, защото не всеки го разбира това. Защото като ами, ние сега ще го обясним набързо, за да не стават много дълги влоговете, понеже нали, хората нямат това време да отделят сега по 40 минути, един час да ни гледат ние какво говорим. Разбира се, че не е чак толкова интересно, но въпросът е друг. Например, мисленето на хората какво е? Сега те гледат чушки пълнени с кайма и ориз и кисело мляко и хляб. И си казват, ама добре, ама това, нали, как така сега, това не е полезно, хляба не е полезен, киселото мляко имало лактоза и така нататък. Те разглеждат едно хранене, като че ли от това хранене зависи целия ден. А не правят точната сметка, че тялото, ти трябва да мислиш за неговата храна от събуждането ти до лягането. Разбираш ли? Защото сега някой, да, който... Да, той аз съм обръщал внимание. Да, защото някой сега, който не е закусвал и е пил три кафета на гладно или две, или едно кафе, така като теб, ще дойде и ще каже, абе ти знаеш ли, че това не е полезно? Така, аз ще го попитам и ще кажа, бре, а ти тези кафета на гладно, където си ги изпил и тази киселинна среда, която си създава в организма, полезна ли? Не. Не. Така че много е важно как се започва деня. Да има закуска, след това да има прием на кафе, след това да има обяд, който да е първо да нахрани сетивата ти, да се почувстваш щастлив, да се почувстваш добре. Сега не може на обяд да консумираш салата с месо. Стига. Къде, в кой век живеем? Салата с месо на обяд. До края на деня искаш да имаш сили, да, искаш да имаш енергия и искаш да отидеш да тренираш, да качваш мускулна маса, да изглеждаш добре, да си щастлив. Как да се случи това? Когато ти на обяд си от сутринта си консумира, например, 5 яйца. Хората още ядат на закуска 5 яйца с краставица. Да, или пилешко месо. Да, на обяд консумира салата с месо и вечер пак салата с месо. Да, а какви са тези режими? Еми, такива. Ама не, ние сме ги спазвали. Сега ти не ме гледай, да, че аз ти говоря така. Да, ясно. Аз съм ги спазвал, примерно, 2005-та. Сега сме 2021. Малко повече гъвкавост трябва да има в мисленето на хората, да се поинтересуват малко повече. И мисля, че нещата ще се получат. Те не са толкова сложни, напротив, нещата са прости. Това е, да покажем. Но изискват малко повече логично мислене. Мисля, че логиката се губи при хората. И когато загубиш логиката, правиш хаотични неща, които се отразяват пък на твоето тяло. След това отиваш на доктор, който пък той ти измисля... И става кашкава ботъл. Няколко заболяване. Например, сега е модерно хашимото. Аз не познавам вече човек, който да няма хашимото. Как стана тая работа? Не знам. Еми да, и мен е много интересно. Баба ми я питам, имало ли е хашимото. Едно време тя казва, кой е това? Може да не се знае. Да. Град в Япония ли? Кой е това? Ами смисъл... Ти трябва ще ти обясниш там за Япония. Не Китай, аз ти... Да. Да, далеч си. Не бе, просто са ми интересни някои неща и затова искаме да ги кажем. Абсолютно. От формата на шега, малко и сериозно, за да може, когато даден човек гледа това видео, да си зададе нужните въпроси, да намери отговорите и да се почувства една идея по нея по-добре, по-работоспособен, повече физическа дейност да може да извършва, да може да обръща повече време на семейството си. И най-вече да изглежда добре. Без балансирано хранене, това няма как да се няма случи. Да се случи. Не, може и да се чувстваш добре, да изглеждаш добре. Не, може да го постигнеш временно. В смисъл, аз съм изглеждал, например, с този тип диети добре, временно, ама не се чувстваш добре. Само изглеждаш само добре. Изглеждаш добре. А, така след това пък започваш да се храниш. Да, ти си уморен, ти нямаш. Да, след нямаш това започваш да се храниш, не изглеждаш добре, ама се чувстваш добре. Така че баланс между тях. Затова говорим за балансирането хранене. Това е начин. Така че, Орлине, остави камерата. Сега ще ти сипят... колко чушки ще изядеш? Ти си чубанин. Две, нали? Ще можеш? Да. Хляб? Ама за теб 90 бял... 90 студена ръка, брат. Колко да изядеш? Ама за теб бял хляб. Ти няма да ми хабиш протеиновия хляб. Стига чубанин. Не, той без това на село нямаме протеинов. Кой ти е ял протеинов хляб на село? Той е само за снимките. Аз вече си ям бял хляб. Това да го ям този хляб, стига. Ще кажеш, че в него има протеини. Да. И от този протеин ще станеш много як. И това също, това ще оговорим в да, сега, друг път, от залата, да, за протеина. Защото виждам много хора, които консумират с килограми протеин, пък не ги виждам да са толкова здрави, не знам. Или може би не ми прави впечатление, не знам. Има го и това. Да, айде. Айде.